Зад кулисите на Софийската опера ни отвежда балетистът Росен Канев, който е прекарал над 35 години в хармония с публиката, но и в борба с себе си. Няма тяло, което да е създадено за балет. Има. Имаме. Нормалните хора са така, а балетистите и балерините трябва цял живот да се борят с това така. Да стане така. И всъщност това е първото място, което помня от операта. Стълбите нагоре. Като тръгнах да се качвам нагоре и ми избиваше ледена пота. Може би от стреса, който дълги години се е трупал от това, че претоварване и неща, които смяташ, че не можеш да се справиш с тях. И всичко. Но години след това се научих или не знам, може би преодолях този едва ли не страх нарече. Тогава вече разбрах какво е тук да танцуваш, наистина за удоволствие за публика. Но зад удоволствието да играе пред публика в любимите си роли се крие физическото натоварване от ежедневни тренировки, които през годините носят на Канев множество травми и операции. 2 пъти лявото коляно, 1 път дясното, 1 път бедрото, менискус, мускул. Минаха няколко месеца, докато се възстановя. Пак се връщаш. И винаги съм завиждал на хората, които могат да си позволят да се махнат от едно място и отидат на друго, да започват от начало. Откакто бива приет в балетното училище, когато е на 10, Канев никога не е обръщал гръб на балета. И тази отдаденост му е струвала скъпо. От изгубени приятелства и пропуснато време с близките, та чак до собствените му мечти. Щях да бъда първият човек на Марс. И не съм спирал да го мечтая. Много ми се искаше. Защото не всеки може да осъществява и да преследва само мечтите си. Доигра ми се балет. Така стана. Да. Балетът за Росен Канев. Винаги ще го обичаме, никога няма да го харесвам.